Случвало ли ти се да те питат нещо, а ти да отговориш без думи? Например, като само вдигнеш палец нагоре, вместо да кажеш да, или само да кимнеш с глава. Тогава ти общуваш с езика на тялото. За някои хора обаче, невъзможността да чуват не е просто временно неудобство. За тях общуването с жестове понякога е единствения начин да комуникират. Това са хората с увреден слух. Те използват език, наречен жестов или език на знаците. Той е комбинация от жестове, знаци и език на тялото. Езикът включва знаци с пръсти на едната или двете ръце, цели ръце и други жестове с различни части на тялото. Ти също можеш да научиш жестовия език. Например, можеш да попиташ някого как се казваш, като минеш с показалец по брадичката си. А ако огладнееш, можеш да направиш жест с ръка хоризонтално на стомаха си. Това значи гладен съм. Най-известният жест пък е този казващ обичам те. Палецът сочи настрани, а показалецът и котрето са вдигнати нагоре.